Добре, сега ще играем тази игра, където е за... Мисля, че тази игра е за 4 човека. В нея се играе, нали, тук трябва да хвалиш азарче и трябва да се падне 6 и тук е за 4 човека. 1, 2, 3, 4. И примерно ако се падне шестица, примерно ако се падне 6, трябва да изкараш, нали, както го наричате папионка, зарче, както го наричате, аз го наричам пионка, така че според мен е пионка. И да, просто сега трябва тук да се мине целият път на това нещо. И като се мине целият път, примерно вие сте жълтите, които са тези, почвате от тук да играете. И като изкарате шестица, трябва да останете тук на начало на играта. И просто вървите напред. Правите самата обиколка. И трябва да стигнете, буквално ако сте жълти, трябва да стигнете от вътре, трябва да стигнете, примерно, от вътре, и ако спечелили, трябва да кажете честито на победителя, защото, нали, това е правилата на самата игра. Тук има една друга, която е една игра, която не мога да я намеря, но пък ние играем на Срич вече, така се казва играта, на Срич вече. И се надявам, че има още някъде по магазините и мисля, че трябва да я намерите. Препоръчвам тази игра да играете и някой от вас, ако играе, да спечели и да каже честито на победителя. Но аз съм била като съм играла с тях на тази игра, съм ги била и съм изкарала доста шестици. Казват, маля, какви са тия шестици. И аз му обяснявам, че тези са, че това не си ми е късмет и че се изкарвам винаги 6. Това, което чуете, че пеят, това са моите пападалчета. И просто няма как да им ги спра да пеят. Те са така, те пеят вечер, през деня и през нощта пеят. И за да ги успокоите, просто някакво дяло и това е, или шал. И това е, което иска да ви кажа